Здравейте, гледате борсовата информация по AgroTV, подготвена за вас от Алеко Дянков, аз съм Петя Пенчева. В четвъртък пшеничните контракти бяха единствените останали на печалба на борсите в Чикаго и Париж. Поскъпването на хлебното зърно се обяснява със съобщението, че Украйна временно преустанови износа по море заради опасения от морски мини и заплахата от руски бойни самолети. При останалите култури цените останаха под чертата. При днешната предборсова търговия в Чикаго всички основни контракти са на зелено. До обяд българско време пшеницата от декемврийските фьючерси е с плюс половин цент до 5,80 долара за бушел, а царевицата от същия контракт добавя 3,34 цента до 4,83 долара. Цената на овеса остава на ниво 397,25 долара, а ноемврийския ориз се търгува за 14,10 долара за 50 килограма. Януарските фьючерси на соята са на плюс до 1312,50 долара за бушел, а цената на соевото масло от декемврийските доставки се покачва с 44 цента до 52,18 цента за фунт. Декемврийското соево брашно е нагоре с 6,30 до 435,80 за тон. Париж за зърното сесията започва с отрицателен знак. Декемврийските фьючерси на пшеницата записват минус до 233 евро за тон, а ноемврийската царевица губи до 201 евро и 75 евроцента. Цената на рапицата обаче се покачва с 3,50 евро до 400 евро за тон. На селскостопанската борса в Ешборн един тон обезмаслено сухо мляко от ноемврийските доставки се продава за 2800 евро. За маслото с доставка през същия месец се предлагат 4700 евро за тон, а цената на 100 кг ноемврийски картофи за преработка е все така 23 евро и 50 цента. Днес цените на петрола се движат нагоре. До 12.30 българско време американският суров нефт поскъпна до 84,90 долара за барел, а сортът Брент се продаваше за 89,71 долара, отчитайки плюс 1,78 долара. По обяд природния газ на нидерландската виртуална борса TTF струваше 50,92 евро за мегаватт час, което е плюс 12 цента. Така завършва борсовата информация по AgroTV. Останете с нашата програма.